Да, филмът продължава, няма край. Някакво дърво. Най-вероятно. Пак е кръгло. Това цял се бие. Няма ефективна професия. Скопали дъвките. Екскурзовод. Пак ще приказва и ще обикаля. Аз и сега мога да работя. Лятото що не работиш като екскурзовод? Иска да обикаля. Ама тя иска на различни места да обикаля, не на една и съща. Ще организира екскурзии с туроператора. Кожа от змия. На Александра фирма. Нататък още обаче продължава. Готово. Кожа от змия, дето. Да, майко. Брачетката. Дето се обелила от морето. Не е змийско просто. Той са един. Само тук не бяхме дошли.